Думи искам да кажа. Много се радвам, че представам пред вас и пред привържениците на Локомотив новия стар футболист на Локомотив Иван Иванов. Аз съм изключително радостен и доволен, тъй като познавам много добре неговите качества като футболист първо и второ като човек. И именно в един такъв период, в който се намира Локомотив, той е изключително важен за нашия отбор. Приветствам го с добре дошъл и искам да му пожелая преди всичко здраве и с играта си да направи това, което правиш преди да тръгне към големия футбол, тъй като той тръгна от нас, от Локомотив за големия футбол и смятам, че присъствието му на зеления терен ще донесе много голямо удоволствие първо за него и след това за хилядите привърженици на Локомотив. Още веднъж, втори път добре дошъл в мен. Благодаря за милите думи, наистина. Благодаря за топлото посрещане и надявам се, така както аз ще бъда полезен за Локомотив, така и Локомотив в този тежък момент ще бъде полезен за мен. Колеги, ако имате въпроси? Как се стигна до преминаването в Локомотив? Нещата се случиха бързо. Разговарях с Иван Илиев. Разбрахме се за 2-3 минути. След това говорих с Готин Кошарски. С него се разбрахме също за камъка на среща, която поражи час. Всичко беше спонтанно и на момента и съм много съм радостен от развиване на нещата. Амбиции, очаквания? Амбиции са ми първо да започна да игра. Това е. Сами знаете, че преживях тежки 2 години. Това са ми амбициите. Чисто в индивидуален план, така в персонален колективен план, мисля, че отборът на Локомотив разполага с страхотни футболисти, като качества, индивидуални, опит и няколко добри млади футболисти. Мисля, че отборът го чакат големи неща. Да.